أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي المتقين والصالحين. أحمده سبحانه وأشكره وهو السميع العليم. وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Скъпи брати и сестри, ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Слава на Аллах Азза ва Джал, Господаря на световете. Слава на Аллах Азза ва Джал, най-мъдрият съдник, онзи пред който ще застанем всички творения, от Адам алейхи салям до последния човек. Слава на Аллах Азза ва Джал, който ни удостои с посланието ислям и ни удостои да бъдем от последователите на Мухаммед салаллаху алейхи ва саллям. Онази свята личност, която ще се застъпи на съдния ден с позволението на Аллах за мисулманите. Иншаллах, темата, която ще заседнем тази вечер, е изключително важна. Тема, върху която има спорове. Тема, която засяга неведомото. Тема, която мисулмани не са разбрали и впоследствие отричат. Затова иншаллах ще се постарая да я съкратя максимално в рамките на един час. Защото тази тема, както казахме, засяга част от ахиретския живот, когато настъпи каймет, когато всички хора застанат на съдния ден и чакат тяхната равносметка. Наистина това е тема, която има ползи в нея, когато човек вярва. Тема, която ако се намеси разума, той ще се заблуди. Защото когато говорим за нещо, което е от неведомото, нещо, което ще се случи в бъдеще, гайб, не подобава да говорим, освен да споменем думите на Аллах и думите на пратеника салаллаху алейхи ва саллям. Темата се казва ешефаа, или застъпничество. Наистина, преди да започнем с темата, искам да спомена значението на думата шефаа от гледна точка на езика, която произлиза от шеф или четно. Тази думичка е структурирана от три букви, три здрави букви, шин, фе и айн, които значат изравняване на две неща, добавяне едно към друго. Затова и когато четем сура Феджър, Аллах Азза ва Джал казва: «Уаль феджър, валеяли ашър, уаш шеф и валь ветър». Аллах се кълня в шеф и валь ветър. На български е преведено като четно и нечетно. Но тълкователите на Корана казват под думата шеф, тук се има в предвид всички творения на Аллах, а думата елюетър или уитър, което е нечетно, се цели създателя. Това гласи друг ед, който Аллах Азза ва Джал казва: «Мин кулли шейин халекна зауджейн». И от всяко едно нещо сътворихме по чиф, по две неща. Това са небесата и земята, морето и сушата, деня и нощта, мъже и жената. Друг от
учените в език Ел-Лакани казва, шафа означава уасили и таляб, т.е. средство и търсене молба. Оттам произлиза и друг термин от тези три букви е шуфа, което е документирано в книгите по фъкъх, което означава, когато двама човека са собственици на една и съща земя и тя е по-равно, без между тях да има граница разделена, в случай, че един собственик реши да продава земята, най-добре и най-правосходно и според религията да го продаде на човека, който притежава втория тяло. Присвоява едното място към другото, прибавя го. Друга дума, която е свързана с шафара, двата рекета духа на мас, които се кланят след изгрев слънце, казва пратеника Салалаху Алейхи ва Салям, който постоянства в шуфати духа, двата рекета духа, на него му се опрощават греховете. Що се отнася до терминологията на тази дума или нейното значение в шариата, то е близко до езиковото. Но учените дават по-разширено пояснение и казват, това е молба от пратеника Мухаммед, салалаху алейхи ва салям, или някой друг. Тази молба е отправена към Аллах на съдния ден за застъпване за някой друг. Друг учен казва, търсенето на добро от някой за друг. Раги Песхахани също казва, шафа означава да прибавиш към някой помощ или нещо, което да му помогнеш. Тоест посредничество, да помогнеш на някой да се здобие с нещо хубаво и да му попречиш да го стигне нещо лошо. Наистина тази шафа или това застъпничество, преди ахирета го има и тук на земята. Често пъти човек отива и се застъпва за някой пред някой. Други въпрос е дали е забранено или е разрешено. Когато мисулманите изпращат мисулманин починал, когато кланят неговия джаназе на мас, когато правят дуа за него, това е вид шафа или застъпничество. Каза пратеника салалаху алейхи ва салям, хадис на имам Муслим сборника, няма момент, когато един мисулманин починя и на неговото джаназе се строят 40 човека, които не съдружават с Аллах и те да не са застъпници за него. Следователно, тук идва въпроса за застъпничеството дали има място в исляма. Кои са мисулманите, които го отричат и защо? Коран и Керим говори за шафа в цели 16 аета. А в хадисите са над 40 или 50, които говорят за тази тема. Чрез тази тема се посочва величието, силата, способността и милостта на Аллах Азаваджел. Преди да започнем с темата, искам да ви спомена един въпрос относно убеждението на мисулманина. А то е, какво е решението според исляма за човек, който извърши голям грях, без да се покая и заминава от този свят. Какъв е той? В този въпрос мисулманите се разделят на три групи, на три мнения. От тук произлизат ислямските секти. Първата секта, която се казва Мурджия, казва, той е мисулманин с пълна вяра и този грях не му вреди. Казва, не вреди грях с имана.
Тоест човек тук краде, убива, прави бели. И той е с пълен иман и на ахирета в джанета. Това е мнението на сектата Мурджия. Че щом има иман, нищо не му вреди. Това е едната крайност. Втората крайност. Това са хора, които се появяват в ранния ислям и се отклоняват от правия път. Две от първите секти в исляма. Едните са харичитите, едните са муатезили. Те стигат до най-крайната форма и казват, всеки, който извърши голям грях, той става неверник, а на съдния ден ще бъде вечно в огъня. За него няма прошка. Това са харичитите и муатезили. Малка е разликата между тях по отношение тук на земята. Харичичите казват, той още тук става неверник, на ахирета е в джехенема вечно, а муатезили казват, тук на земята нито е мюсюлманин, нито неверник. Положение между две положения. А на ахирета ще бъде вечно в огъня. Това са двете крайни мнения в този въпрос. Първото, логиката не го приема. Не може човек, който да върши грехове, човек, който да прави всичко, неговият иман и имана на Ебу Бекър да са на едно ниво. Няма как да стане. Не може имана на онзи, който го вее в Рамазан, или отишъл на хадж, или кланя нощен намаз, да е еднакъв с имана на онзи, който нито са кланя, нито е бил на хадж, нито го вее през Рамазан. Следователно, това мнение е далеч от разума. Другото мнение, те пък лишават човек от теобе или възпират милостиво прощението на Аллах. Третото мнение, което е на Ехли Сунна, върху което са били сахабите на пратеника саллалаху алейхи ва салям, казват, всеки, който извърши голям грях, говорим само за големите грехове, защото малките, Аллах ги прощава от намаз до намаз, превземане на плес, превършване на добри дела, както сме споменавали. Но тук става въпрос за голям грях и учените от Ехли Сунна Уел Джамаа казват, който извърши какъвто и да е голям грях тук на земята и направи истинско теобе, Аллах му приема теобето. Но въпросът е, когато човек извърши голям грях, си замине от този свят и не е направил теобе. Те казват, на съдния ден, той е под волята и желанието на Аллах. Ако искаш, ще го опрости, защото Аллах тя ли казва, Аллах не опрощава да се съдължава с него, освен това прощава абсолютно всичко. Щом този грех не е ширк, Аллах може да го опрости. Или ще опрости Аллах, или ще го вкара в огъня да се изтърпи наказанието, но един ден пак ще излезне от огъня. Защо? Защото си има имана. Следователно, това е най-правилното и най-близкото до разума. Тук се проявява милостта на Аллах и неговото упрощение. Навлизайки в темата Шафа, след като има в Корана, едните аети акцентират върху застъпничество, което е отхвърлено или не е прието при Аллах. И застъпничество, което е потвърдено, шериатско и прието при Аллах Азаваджали. Онова застъпничество, което не се одобрява от исляма, което е отхвърлено, Аллах тя ли го отхвърля на ахирета поради една единствена причина. За това, че в тази група хора има ширк съдружаване. Не са мюсюлмани, езичници, неверници и така нататък. В цели 8 аята Аллах тя говори за този вид шафа, че тя няма да се осъществи на съдния ден. Сура Бакара говори в 3 аята, Сура Енам говори в 3 аята, Юнус,
сечте, Модесир, Себа. Аллах Азеваджил говори в тези аети и акцента пада върху тези хора, които са заминали от дюнята без иман. И за тях никой не ще се опита да се застъпи на ахирета, нито техните праводители, нито техните бащи, нито техните божества, на които са разчитали тук на земята. Дори фаета, който казва Омали, издали мина минасар, и за огнетителите няма да има помощници на съдния ден, този ед бива неспославан заради евреите, които казват на другия свят, нашите бащи ще се застъпят за нас. Следователно, първия вид да застъпи чества е това, което е отхвърлено от исляма. Ще споменем аят в сура Бакара 48, ед, Аллах Тааля казва «Уаттеку еумен ля тепси нефсу на нефсин шейра» и бойте се не бълдинят, в който нито една душа не ще замени в нищо друга. Уаля юкбел минха шафара и няма да се приеме от тях застъпничество. Тоест никой няма да се застъпи за друг. Иман Сафарини казва, един от големите учени казва наистина, този ед акцентира върху тези хора, които не вярват в Аллах. Във вторият ед Аллах Азеваджил казва и за угнетителите няма да има нито приятел, нито застъпник, който да бъде послушан. За този тип хора няма кой да се застъпи. В третият ед сура Бакара Аллах Тааля казва «Уалькафируна хумуззалимун» неверниците са угнетителите. Тогава Ебу Хатим предава от Ата ибн Динар, казва слава на Аллах, който каза, че угнетителите, те са неверниците, а не каза неверниците, те са угнетителите. Тоест, всеки неверник е угнетител, а не всеки угнетител е невярващ. От тук виждаме понякога думата зулум или гнет в Корана, значението минава към ширк, съдължаване, а друг път към гнет. Когато срезна аета, в който Аллах Тааля говори за угнетяването, сахабите, четейки този аят, казват, Я Расулуллах, такой от нас не угнетява душата си. Тогава пратеника салаллаху алейхи ва салям казва, Вие не четете ли думите на Аллах, в които Лукман наставлява неговия син и казва, Я Бунейя, ля тушрик биллях, ей синко, не съдружава нищо с Аллах, инна ширк ля зулмун азим. Наистина съдружаването е огромен гнет. Следователно, скъпи братя, тези аети, които се споменават, осем аета, които отхвърлят застъпничеството, отхвърлят този тип застъпничество, което, на което се надяват езичниците, на техните божества, на техните предци. И когато ние разберем разликата между езичник, между човек, който не вярва, и между месоманин, дори развален, тогава ще разберем разликата. И както казваме, тази група, крайните, хариджитите и муатезиле, след като казвам, че всеки, който извърши голям грех, става неверник, взимат за довод тези доказателства и казват, за него няма да има полза и няма да има застъпничество на ахирета и той ще бъде вечно в джехенема. Втория тип аети, които потвърждават, че на съдния ден ще има застъпничество, това е шериатското застъпничество. Но за него има две условия. Първото е изин, разрешение от Аллах за онзи, който ще се застъпва, а второто е рида, доволство от Аллах за онзи, за когото ще се застъпят. Когато има тези две условия, тогава наистина ще има застъпничество. Кои са доводите? Аллах Тааля казва в аят, в който почти всеки един мисулманин го знае, аят от курси, мен зелези Ешфеу индеху илля би изних. И никой не ще се застъпи, за който да е пред Аллах на съдния ден, освен след неговото разрешение. Такъвто и да е дори пратеник Мелейке, ако няма изнат Аллах, той няма да може да се застъпи за други хора.
В другият казва, ах те ломанин шефиин илля мин бати изнихи. И няма да има застъпник на ахирет, освен след неговото разрешение, освен след разрешението на Аллаха. И в третият аят, който съчетава и двете условия в сурат Таха, 109 аят, ах те казва, и в този ден няма да бъде от полза застъпничеството, освен на който е разрешил всемилостивият Аллах и е одобрил неговото слово. Затова, скъпи братя, тънката разлика между двата типа аети, че първите аети акцентират върху мушриците, езичниците. За тях няма да има застъпничество. Втората група акцентира върху мюсюлманите, дори и грешни. За тях ще има застъпничество, обаче след две условия. Едното е изен, разрешение от Аллах, и второто – задоволство от Аллах. Сунната е препълнена с хадиси, които споменават застъпничеството на ахирета, дори стигат до тялото, последователност, много хадиси. Дори има иджма от сахабите единодушия, всички сахаби са били върху това убеждение, и нито един от тях не е противоречал на това убеждение, че на съдния ден ще има шафа за стъпничество за мюсюлманите. В другия ден, в който Аллах Азза ва Джал казва «Ва-аса ай-яб асаке раббуке маканан махмуда» и Аллах ще ти стори да бъдеш на възхвално място. Питат пратеника салаллаху алейхи ва салям, я расулуллах, кое е това място? Казва, това е великото застъпничество. В достоверен хадис. Следователно, имаме аетите, които потвърждават. След това ще споменем няколко от хадисите, защото времето няма да ни позволи, които поясняват и потвърждават, че на съдния ден ще има застъпничество с позволението на Аллах. Първият хадис от Джабир ибн Абдулах казва, пратеника салаллаху алейхи ва салям рече, бях ми дадени пет неща, които не бяха давани на нито един пратеник преди мен. Казва първото нещо, бях подкрепен със страх на разстояние от един месец. Тоест, когато има убитки, Аллах е всявал страх в сърцата на врага на разстояние един месец между мюсюлманите и езичниците. Второто нещо, което му е било дадено, казва, и земята цялата ми беше сторена да бъде джемия и пречистваща. И който е мюсюлманин, където и да го завари намаз, кланя там. Следователно, цялата земя по света е чиста. Когато няма вода, вземете иму. И където и да сме, на нивата, в гората, където и да сме, това е един вид джемия, навсякъде мюсюлманинът може да се кланя. Третото нещо казвам, пратеника салаллаху алейхи ва салям, и ми бяха позволени трофеите по време на битка и ми беше дадена шафа за стъпничество. Тук е мястото на довод в този хадис. И след това казва, и всеки един пратеник беше изпращан към неговия народ конкретно, а аз бях изпратен като послание за цялото човечество. Втория хадис от Ауф ибн Малик ежди и казва, пратеника салаллаху алейхи ва салям казва в друг хадис, при мен дойде идващ, т.е. мелейкия, изпратен от Аллах и ми даде да се избера между две неща. Едното нещо, да вкарам на съдния ден половината от моята общност в джанета, а другото нещо, шафа за стъпничество. Казва, аз избрах шафа. Защо? Защото тя ще обхване всички мюсюлмани. В този хадис казва пратеника салаллаху алейхи ва салям, избрах това застъпничество и той ще бъде за хората от моя умет, които не са съдружавали с Аллах. В третия хадис достоверен в сборник имам Бухари, предава се от Абу Хурейра, казва пратеника салаллаху алейхи ва салям, всеки един пратеник е имал приета дуа, аз моите я запазих за ахирета, т.е. шафар. И в четвъртия хадис пак от Абу Хурейра, и пак в Бухари, Абу Хурейра казва, ай Расулуллах, кои ще са най-щастливите хора на съдния ден чрез твоето застъпничество?
Казва, онзи, който е казал искрено от сърце, ля илях и далах. Както казахме, скъпи братя, освен аетите, освен хадисите, които споменахме, третия вид доказателства в исляма се казва ичма, консенсуси, единодушие на сахабите, които всички са били единодушни, че на седмия ден ще има застъпничество. И нито един от тях не е бил в противоречие с останалите. Абдулах ибн Месуд казва, на съдния ден ще дойде Коранът и ще се застъпи за онзи, който го е чел, и ще му бъде водач към джанета. А ако бъде свидетел срещу човека, казва, тогава ще му бъде водач към джехенема. Абдулах ибн Абас казва, Есаби губили хайрати, юдхили дженети бигайли хисаб. Онези, които изпреварват останалите с вършенето на добри дела, ще влезнат в джанета без равносметка. След това казва, уалмуктесито, онези, които са умерените, не са в групата, които вършат много добри дела, но не са и в тези, които вършат малко, са посредния път. Казва, те ще влезнат в джанета чрез милостта на Аллах. След това казва, лазари болиневсики, а онези от мисулманите, които са огнетили своите души, вършики грехове, и хората, които ще бъдат на Араф, на стената, чието севат и злини са били наравно, те ще влезнат в джанета чрез застъпничеството на Мухаммед саллалаху алейхи ва саллям. Имам Шафии, един от големите видни ислямски учени, казва, Ухиббу салихина ва лесту минхум, лаалли ан анали бихим шафаа, وَيَكْرَهُ مَنْ تِجَارَتُهُ الْمَعَاسِ وَلَوْ كَانُ سَوَاءً فِي الْوِدَاءِ. Казва, обичам праведните хора, дори да не съм от тях, защото чрез това мога да застигна тяхното застъпничество, и ненавиждам онези хора, чието търговия са греховете, дори в тях да сме равни. От тук искам да засегна втората важна точка – видовете застъпничества. Говорим, че ще има на съдния ден. От тук искам да поясня какво ще представлява това застъпничество. Първият вид – това е шафаатул узма, великото застъпничество, което се полага единствено на пратеника саллалаху алейхи ва саллям, което ще разгледаме подробно. Вторият вид застъпничество за хора, които са в джанета, Аллах да ги издигне на още по-голяма степен от тази, в която се намират те. Третия вид – хора, които са заслужили джахенем, ще има за тях застъпничество, за да не влезнат изначално. Третия вид – застъпничество, или четвъртия вид, ще бъде за конкретно за Ебу Талиб, момичето на пратеника саллалаху алейхи ва саллям, за да може Аллах да облегчи неговото наказание. Другият вид застъпничество за група хора, които ще влезнат в джанета без равносметка на съдния ден. Друг вид застъпничество за определена част от жителите на Медина. И казва Ибн Кесир, добавяйки друго, казва и за онези хора, чието добрини и злини са равни. И последният вид, което ще разгледаме подробно, застъпничество за хората, които са вършили големи грехове. Това са видовите застъпничество. Едни са конкретно за пратеника саллалаху алейхи ва саллям, а други ще участват пейгамбери, мелекета, шехиди, малки деца, Корана, говеденето, за което ще споменем. Що се отнася до великото застъпничество, което е конкретно само за пратеника саллалаху алейхи ва саллям,